Bože, i sultan si imame. Nije sme sa sultan ili angao. A, ne znam bravo, kak se pravi točno. Bravo. Dobre došlo, a? Благодаря ви. Нека ти освобода местенството да оживея декора. Да, да. Вижте га, имайки предвид, че неговата първа дама вероятно ни гледа от дома, от дома и пие блаженно кафенцето си сутрешно. Чудесно. Ние ще, така като наложници в харема, ще се настаним смирено. Смирено ли трябва да седнем? Еми смирено. А наистина ли се по земята са сядали? Това е крайно неудобно. Въобще не е неудобно. Дори между другото сега, като бях в Бургас, да искам така, да ти кажа, да че се наредихме, но това е една друга история. Въобще не знам дали да ти я разказвам. На времето са ядяли на суфри, на земята, подобна на тази височина, само че кръгли. И е било необходимо да се съберат много хора. Представи си, на такова пространство трябваше да се съберем 12-13 човека. И всъщност онзи ден... Една до друга, така, така, точно, така. Точно. И онзи ден, когато се прибрах в къщи, накарах, защото аз като малка имахме една суфра и така заради традицията и непрестанно карах баба и дядо да вадят тая суфра и буквално ги насилвах да седнем на земята, да, по този начин и да ядем. И беше много забавно, нали, на времето, когато ходех на гости баба и дядо. И онзи ден им казах, абе къде е суфрата и те нямаме вече. Да. И казах, веднага трябва да се сглоби една суфра и да ми покажете как се редат толкова хора. И всъщност имаше едно специфично сядане, което, абе друг път ще ти го покажа. А защо? Ами защото не сме толкова много хора. Аз ще седна до теб, ако трябва да го покажем. Чакай малко да спробваме. Ела тук до суфрата. Значи така, сядаш с единият ти крак трябва, ама ние трябва да сме като гушнати. Е, как като гушнати, бе? Това, ама... любима, голям разврат е бил там, да ви кажа. Виж сега, обърни се на една страна. А ти и в гръб трябва си ми леко, моят крак тук между твоя, предполагам, о, така ли? Виж сега, ето така, ти ме гушни, ела отзад. Ела аз отзад. Да те гушна отзад, добре, съгласна съм. Виж сега, ето, чакай, да, да. Моят крак трябва да е тук. Ето така, ето така, да. Юли, ела отзад. Юли, не, шегуваме се. Спри се. Мелото за мен нещо ти веднага. И всъщност... Да, ето така не се събират. Не се шегувам, ето така, в кръг могат да се съберат повече от 12-13 човека и ядеш по този начин на суфрата или там си пиеш кафенцето. Виж колко... Аз мога и да те храня, за да е по-лесно. Е, кой, където свари. Обаче, виж сега, ох, това просто добре е било в турските семейства. Не твърдя, че е било в харема с наложници. Добре. Защото те чак пък, нали, с султана толкова интимни не винаги са си били, както знаем. Добре. Шегата на страна, Гала, днес... Шегата на страна, пак съвети за разкрасяване точно ще даваме. Така. Днес отново ще надникнем, ще се върнем, ако мога така да кажа, в съветите за красота, които се предават по наследство. В случая от моята баба, бабите ми, моята майка, а пък както вече и предния път си говорихме, най-вероятно те са вдъхновени, както и много турски дами, всъщност от тайните за красота в харемите. И ще надникнем отново там. Гала, знаеш, че турските дами са пословични със своите красиви, дълги, гъсти най-вече коси. И разбира се, още в... Междуто аз си спомням, че и в моето семейство винаги на пролет, когато имаше такива пресни билки, се беряха от всякъде и се правеха разни лосиони за коса. Да. По-скоро се... Да, беше хубаво. Но това пък ме подсеща за един от най-емблематичните лосиони, които и до ден днешен смятам, че много турски дами си правят, който е вдъхновен отново от харемите. Това е лосионът на Сафие Султан. Една от най-влиятелните на времето, нали, наложници, първи дами, ако мога така да кажа, в сърцето на Мурат III, мисля, че беше. Това е една дама, която е повлияла изключително много по това време, както на Отоманската империя. Тя имала много силно влияние както във вътрешната политика, така и във външната. Много интересен факт е, че това е една от малкото... Тя е дърпала конците на Мурат, точно какво така, как да се случва и къде. Точно. Да. И не само, Гала, любопитното е, че години наред това е една от малкото моногамни връзки в империята. Не е имал харем ли, Мурат? Не, той е имал, но просто не е пожелавал никога да погледне жена друга, въпреки че е имал 300 наложници в харема. Браво, разбира се, бе, това поради много причини не се е харесвало както на неговата майка. Майките са имали много силно влияние в харемите. Всъщност, те са ги контролирали. Майката на султана е контролирала харема. Но друг, чисто в световен мащаб, любопитен факт е, че това всъщност е султанката, която е била
в изключително близки и топли отношения с Елизабет Първа и самат, и много често са си разменяли подаръци. Всъщност, нейното влияние е било дълги години наистина непоклатимо и именно заради това приятелство, че тя е била много добре приемана от Елизабет Първа. Дори има история, в която редица са подаръците, които са си разменяли, като се започне от златни съдове, прибори, да, обичайните за онова време. Но се разказва, че дори Елизабет Първа й е подарила автомобил, който по онова време е било невиждано, нали, в Истанбул да се разхождаш, да, с автомобил. И то, нали, тогава тя не е законна съпруга, защото не, правилата не са позволявали, но да, всички, да, знаят, че тя е така управляващата ръка до султана. Да. И така, така, нататък. Много интересни истории. А от нея съвет ли ще вземем сега? Точно така. Тя, освен че е била много влиятелна по това време, била една от най-красивите жени в харема. И всъщност този лосион в историята остава като лосионът на Сафие Султан, заради тези пишни коси красиви, които е имала. Правила го е гала. Тогава в харема много се е отглеждало и се е правило от хибискус. Цвят на хибискус. Днес, за съжаление, не можахме, въпреки че преобърнахме света, да намерим, тъй като това растение, въпреки че се отглежда и в домашни условия, само на пролет цъфти, лосионът се е приготвил от 5 листа от хибискус, 5 цвята на хибискус и литър вода. Сварява се самият лосион, след което неизмита вече коса се изплаква. Да. Една от причините те да са търсили по това време подобни алтернативи, тъй като, както знаеш, едно време са си правили сапуни и със сапуни са измивали косите, mm-hmm, си, обаче това е втвърдявало самия, да, коса. И поради тази причина се е налагало да търсите алтернативи, да омекотяват, да подхранват, да, косите си. Така че може да опитаме, когато се появи хибискусът, мисля, да, че на пролет, да, цъфти, да се опитаме да си направим подобен лосион. Друго гала, което е било много популярно отново в харемите, е било глината, която всъщност ние като че ли повече познаваме като глина в козметиката. Да, да, глина, да, в маска за лице. Ама ти знаеш ли, че едно време възрастните жени, може би някъде все още го правят, сами или косите си с хума, което е вид глина. То пак е, да, хумата всъщност. Да, то не е, да, вид, то е глина. Да. Да, хумата всъщност е глина, точно така. Това, което те са правили всъщност и като рецепта може, нали, сега да издадем, е няколко лъжички глина. Вие всъщност ще виждате рецептата изписана и на вашите екрани. А ти ще правиш, ние дай, може да замесим, да, няколко лъжички, ето така, две лъжици глина се смесват. Ябълков оцет, който няма... Това сега ще бухне сигурно. Може би, който няма нужда, нали, да разка... Между другото се слага доста, мисля, че беше около една чаша оцет и водичка, която също да... Опс, така. Разбърква се и се нанася. Разбърква се и се нанася върху косата. Добре е да подчертая, че хората, които експериментират, все пак, нали, когато са такива нови продукти, да не правят маските повече от 10-15 минути. Тя засъхва глината плюс това по косата. Да. Така че и после ще им е малко по-трудно да я... отстранят. Аз предполагам, че особено и оцета и хумата, освен че почистват и измиват, те и сушават леко, така че при мазни коси може би ще е много добър ефект. Така е, гала. И освен това, между другото, тогава в харема са вярвали, че тази маска помага и за екземи, и за проблеми. Сигурно, и такива здравословни, да, в кожата. Но, гала, всъщност, говорейки си за коси, всички искаме да имаме богата и пишна коса, красива, гъста, но някои косъмчета за всички жени са изключително досадни и винаги се чудим как да ги отстраним. Едно време това се е правило в харема с конец. Тъй като моята майка не може да маха косми с конец, не ме е научила на това, но един много специален човек искам да поканя при нас, който не знам дали от теб се е научил да маха космите си с конец, но това ми е втората професия. Да, Мари, заповядай при нас, любима моя. О, къде да ни... Настани се тук. Аз до сега си била при вас, ама пак. Нищо. Ела да те цункам. Прекрасна, красива. Ела да тенце, сяда и тогава. По-скоро искаш ли да се настаниш тук, да, за да може... Да, съм по-близ. След малко, като първо искам да ми разкажеш за себе си, Мари. Защо винаги съм си мечтала да стана известна с обезкосмяване, но не се радвам, че съм тук. Виж сега, ти си известна с прекрасният си Instagram профил, така че... С прекрасната си майка, но както
Всеки, който иска да се допита до Мари, било за косми или нещо друго, може да надникне в нейния инстаграм и да го направи. Шегата на страна, аз изключително много се изненадах преди няколко години, когато за първи път разбрах, че Мари може да маха косми с конец. Сериозно, как се научи въобще откъде ти хрумна тази идея? Тя нали не е като да съм открила топлата вода, но за пръв път още бях много маничка и в на кафе всъщност, в гримьорната, видях майката на Тара. Тя го прави по много странен начин, различен от този, по който аз. Тя някакси с зъби хваща конеца, много-много различно от това, което аз мога. И ми се стори ужасно сложно, обаче много интересно. Също така видях как на мама и потекоха сълзи тогава и ми стана ясно, че боли много. И след това, много време вече след това, бях достатъчно голяма, че аз, нали, да искам да се науча на някакви методи за обезкосмяване. И отидох при козметици, които са точно до нас салона им и там видях, че всъщност махат така и просто ги гледах как го правят и след това пробвах вкъщи и на 5-6 опит започна леко да ми се получава. От тогава вече съм го усъвършенствала. Много неща и на мен ми го е показва, аз не мога да го направя това нещо, но тя наистина умее много неща да прави. То наистина е елементарно. Не е сложно. Добре, да покажи го като е толкова. Аз ви предлагам, Елеонора, заповядай при нас. Имаме модел, който... Май трябва да станем, за да преместим два столчи и там да се случат нещата. А, всъщност... Ще те мъчим, Елеонора, ще те обезкосмяваме. Здрасти, привет, добре дошла при нас. Но това е мъка за всяка жена, не само за теб, така че... Елеонора, настанявай се. Виж сега, Гала, аз имаме един резервен вариант. Искам да си поканя при нас Сулейман Илиян, който и него, тъй като имам опасение, че на камера, да, не знам доколко ще се видят женските косми, защото сега няма какво да се лъжем, нали? Те не са като мъжките, но за да се види ефекта, искаш ли след Елеонора да пробваме едно... Ето на такъв... на такъв дълъг косъм ще стане ли? Ми можем да пробваме. Аз обикновено... Това е мерино. Мерино! Искаш ли първо да пробваме, да речеме, на тусната, защото знам, че и по лицето умееш да правиш. Да пробваме на те обикновено се правят на лице, на ръката или на крака. Ама не си да го правиш цяло на... тяло. Ма как ця... Зейнев, това маха косъм по косъм. Аз ще го правя една седмица. Серио? Еми, и не са от най-косматите хора. Те в харема не са били особено ангажирани, така да, че... Да, и върху четири жени стават един. Да, ми върху устната, после искам и за да може да изтезаваме Илиян. Значи, наистина елементарно, навива се така конеца на двата пръста. Аз на палец и показалеца, някои хора и на средния пръст и палеца. И след това се умотава ето така. Виж сега колко и се получава следното. Извинявай. Ето по този... може да си издуеш бузата, за да мога да ги... да съм по... да. Ето по този начин. Всъщност... А, вижда се, да. Тя няма нищо, ама тя няма, да. Да, все пак се вижда, да. Че... Ето така. Боли ли се? Се махат. Еми... Боли определено, да. Сулейман, ела. Сулейман, защото дай ръка. Ма чакай да видим първо косъм. Ето ви ръката на Сулейман. Я дай другата, обаче, че ми е по-удобно така. Добре ли ти? Абе, виж как много ми е хубаво. Аз тъмън се зарадвах днеска. Готвене, харем. Такова вие ме фанахте тука. Не, това е... Трябва да има баланс в живота. Стана още по-изящна, нали? Да. Мари, между другото, може да го прави много финно и аз знам от нея, че могат вежди да махат където трябва. Тя не си ги маха, Мари, веждите, затова тя си ги не мога да... Аз я тръгвам преди да сте ми попукали веждите. Надявам се, че помогна. Той се добре, но може само косъм, че ако някъде трябва, това е много прецизно. Иначе, айде, ако нещо се научиш на ръка, на крак, да махнеш някой косъм, ама така, детайли, мъжете си го правят между другото. Брадите е много популярно сега да се изрязват, а пък жени, това е много странно за мен, обаче явно идва наистина точно от времената, в които в харемите се е правило. Много жени избират да махнат цялото мъхче по лицето си и си махат и тук, между вежите и косата, и ето тук. Може би да, мъхче, което дори не е цветно. То сега искам малко, да, преди да си тръгнеш да си представиш жълтите заглавия, просто си ги представи. Представи си ги! Гала купува на дъщеря си салон и тя става козметик. Представя си го идеално. Това също... Ей, Алберт е станал шести на състезанието. При няколко дена. Алберт Попов е съученик на Мари, който е невероятно момче. И стана... Да. Но то беше вече при няколко дена. Вие... Защо мамо, Албърт стана шести в света, а ти скубеш косми. Айде, айде, чао, чао, чао. Обичам те, дете. Тя има страхотен блог и прави много неща. Много ти благодаря, Мари, въобще не е от децата, които държат да се покажат.
Три коса му скумани. Реклама трябва да видим. Ай ти потанцувай.